Здравейте, приятели! Сега сме с нашата пациентка Виктория, която оперирахме поради дискова херния преди 2 седмици. Здравейте, доктор Василев. Днеска махнахме конците от оперативната рана. Какво се случи с тебе преди операцията? Как се чувстваше? Какви оплаквания имаше? Чувствах се много зле. Всичко започна от едно кихане назад във времето. Около 8 години се борих с този проблем. Имах много силна болка в кръста, която вървеше надолу по левия ми крак. Беше наистина много силна. Пречеше ми на нормалния начин на живот. Ходене, клякане, навеждане, всичко. А слабост в крака усещаш ли? Да. Усещане понякога за куцане? Да, слабост, отказване на крака, докато вървя. Пареза на крака. Спирах буквално да мога да си мръдна крака. Нормално. Колко метра можеш да вървиш навънка? До каква дистанция достигаше? В метри не знам. Наистина много малко разстояние можех да измина. Много пронизваща болка се появяваше в тая част на кръста и просто спирах. Нямах възможност да продължа напред. Колко време се лекува консервативно преди операцията? Консервативно може би година. Какви методи на консервативно лечение пробва? Пробва ли хапчета, физиотерапия? Да, всякакви нагревки, физиотерапия, всякакви медикаменти от противовъзпалителни, антибиотици, всякакъв вид. Нещо помогна ли ти? Абсолютно нищо. Обезболяващи медикаменти? Да. Нямаха кой знае какъв ефект за болката в крака? Имаха в началото някаква полза, но след това всичко временно. Реши да ми се довериш, направихме операцията, 2 седмици след операцията са минали. Какво качество на живот водиш сега? Изпитваш ли облегчение? Вършиш ли си нормалните ежедневни неща? Как беше след операцията? 2 седмици след операцията си върша абсолютно всичко. Мога да кажа почти с лекота. Всеки ден се възстановявам все по-бързо, сещам все по-голямо подобрение. Нямам тези болки, които имах преди абсолютно нито в кръста, нито в крака си. Няма абсолютно никаква следа от старите болки. Абсолютно никаква. Нещо налага ли се да приемаш сега като медикаменти? Нещо приемаш ли в момента? Абсолютно нищо. Нищо не приемаш? На този момент не. Само в началото леки аналгетици и то заради операцията. Но след това спрях. Щастлива ли си от избора да избереш оперативно лечение пред консервативно лечение? Абсолютно да. Много съм щастлива. Аз знаех, че това е изхода от тази ситуация в един момент и съм много щастлива, че се подложих на това нещо и благодаря ти много за доверието. Имаш ли някакъв съвет, който би дала на други хора, които ни гледат в момента, които имат същите страдания като твоите? Какъв съвет би им дала? Какво да направят в тази ситуация, когато имат болка в краката, в кръста, която не се повлиява от методите на консервативно лечение? Първата мисъл, която ми идва, ще кажа, това е да не се отказват, абсолютно да не се замислят да потърсят вас. Ще срещнат абсолютно най-доброто отношение, което могат да намерят и най-вече един приятел във ваше лице. Благодаря ти отново за доверието. И аз благодаря.